Казвам ти, заключвай портите. Ти ги оставяш като хандазея. Пратите на пазар да купиш овнешко месо. А ти купиш шаран. И казваш, че и то било месо. Какво? Ги мили имаш морето, тълмът ти не стои в главата. Просто сме, госпожо. Аз да имах повече майорка щях да бъда. Имаш ти. Имаш, ама за деволи имаш. И кой е той вествой, дето ти иде често на гости? Вестовоят на капитан Шикова. Днес И защо е? Искам и... Че дай му като ти иска. Искам и служба. Каква служба? Разсилен иска да става. Помоли ти, господаря, госпожо, помоли, господаря. Да, само това и правя я. Господарят ти няма мира от просители. Ни в министерството, ни от дома. Всичко гракнало за служба. На сърцето му милостиво. Кой се кашли там? Помоли, господаря. Стоянки, пак си останала отворено. Добро утро, почитаема госпожо. Дал Бог добро, господине. Кой сте, ваша милост? Кой? Аз ли? Да. Вие ме познавате, госпожо. Къде ви познавам? Тази пролет се видяхме в Княжа. Тъй ли? Вие вървяхте в кола и шосето по край баба. Аз минавах научето, подхлъзнах се и паднах във водата. Тогава вие се изсмяхте и рекохте. Той пък направи баня. Аз ви се поклоних. Помните ли? Не помня. Вие кой бяхте? Кой? Аз ли? Да, вие. Какъв вид? Извинете. 5 гърла, госпожо. И жена ми вече е на път. Едно скоро ще се осъществи. Как? Наистина. С него ставаме вече 8 гърла. А аз да ме видиш празен. При нашето учение няма един да копаем я. Станете ми спасител, госпожо, ви, майка ви, баща. Не дей! А ти познаваш ли се с сина? Кой? Аз съм? Как не? Още от Калково. Когато минаваха министрите оттам, аз ги посрещнах и им държах слово и ги нарекох народни пирати. Ваша милост е оратор? Дал ми господарец, госпожо. И тогава ме уволниха. Вие там служихте? Учител и псалк, а сега гладен. Той е писал достойните хора да теглят. И каква служба искате? Митничарът Харман ли бере душа? Господа си ме милосъди. Роднина ли? Не е роднина. Вие каква служба искате? Неговата служба. Стой! Да отбирате ли от тая работа? Човек се учи, госпожо. Мечката и тя мечка, па въпрос е да не стоим празни. Добре. Слава, госпожо! Станете ми спасител! Добре. Благодаря, госпожо, благодаря! Благодаря, госпожо, благодаря! Това нещо няма край. Кола се обваша на просители. То все при мене идат най-напред. Завчера сдуваше. Трябва да избягам някак. Искам да зарежа. Бабо! Отивам от госпожа Шикова. Има жълтик слез. Мама няма да дойде, че е неразположена. И няма ли да дойдеш? Цялото на мода. Жълтвички. Жълтик става, жълтик. На старо време и аз. Аз може ми подходите на танцевалната вечеринка. Кой беше на младежството, да се въртяхте толкова? На ваза ли? На валца. На всичките игри. Господин хора. Много сте сплетили. Да. Симпатичен много. Госпожо, Да? дойде ви гост. Вашите стаи. Право става. И кой е кой? Не знам. Изглежда вървише. Кой ще бъде? И на баба е обърнал внимание.
различен. Но аз да вървя. Госпожице, един млад господин даде това. Господин Хор, покани го. Сякаш вече не съм равнодушна. И защо го поканих, като тата е занят? Аз може ли да обясня? По-напред за вас. Аз се считам длъжен да ви поднеса своите почитания и съм признателен на щастливия си учен. Как сте? Няма да сте изморени от нощ? Никак, господин Хор. Да, напротив да освежава. Само малко се чувства по-уморена днес. Да, вечеринката излезе прекрасно. Общество, туалети, а вие, позволете, бяхте шарманти. Вие всякога имате богат запас привилегии и познавате душата на нашия беден и слаб пол. Нито беден, нито слаб. Жената днес, това е Вселената. Тя дава смисъл и украшение на живота. Какво е човечеството без жена? Труп без душа. Разбира се, аз разбирам само хубави. Грозните за мен не съществуват. Вие сте жестоки. Казвате, швейцарките не са красиви. Аз и не гледах на тях. В замяна на това се възхищавах на други хубавици. В тях бях влюбен. Чужденки? Тамошни, горди, непристъпни. Но за мен бяха престъпни всичките. Да. Алпите! В тях бях влюбен. Алпите, аз си помислих, каква прелест. Вие сте поет тогава. Но всъщността да се мисля за така. Вие сте печатали стихове. Разбира се, иллюстрацията си е вина. Ако бъдете любезни да ми прочетете нещо. С най-голямо удоволствие. Една елегия, посветена на мадемуазел Роза Делин де Нервил. Коя е тя? А сестра е на един конт, роднина на президента Карно от аристократическия свят. Запознахме се с нея на върху Монблан. Моля, господин Хор, прочетете. Имайте предвид, че е просто фантазия. Каква ти подлост, о душа ми ли дай. Питието ми убива, нямам сили вече. А какво в сърце ми има, що ни дума рече? Мълчи, кърви се бясно, честне и не трай. Аз нищо не сторих досега. С децата дете бях в полето и в леса. Не смятах нищо и на нищичко веса. Не спекулирах глад или студ или пък жега. И Алпи мрачни, черно ми навред. И ти, що любех в стадия ме хвърли черна, и сещам трансформация безмерна. Една усмивка дай ми, като звезда напред. Хубавичка. Може да ви се стори малко тъмно. Да, малко тъмничко. Тоест до трансформация. После всичко е ясно. Само дълбокото е тъмно. Една истинска поезия трябва да бъде малко тъмна. Но аз го употребих с вашето внимание и прекалено много ви задържах. Това беше Фуркемуа. Извинете, никак. Когато един човек дотегне други му, това е дебелащина. Когато този човек е едно такова прекрасно същество като вас, то е престъпление. С господин баща си говорите? Да. И той пожела да ви види. Защото сте занят сега. Заповядайте по 11 часа. Благодаря. Мил мерси. До свиждане. Каква светкост! Колко симпатичен! Наистина, жалко ще бъде като младеж да се зароби в някой чифлик по селата. Ах, Боже, аз се забавих. Стоянке, кажи на останалите да ме чакат в министерството и не пускайте повече.
решително. Аз съм обезкуражен. Просители, наводнение, една полуда. Цяла България сякаш се е втурнала за служби. Нито вкъщи имам мира, нито в министерството мога да работя. Става несносно положението на тиранията ми. Да не беше малодушие, аз щях да кажа още първата неделя. Докторът ми не дава да излизам навън. Аз тук съм под обсада. Помози Бог, Колчо! Дядо Станчо, от кога не сме се виждали? Заповядай, седни. Как така? Ами, дойдох да повида София на Барико и вас е много обиколен. Родина сме все пак. Ще ме пита бабата за вас и... Въпреки си оттатък и с кака Дона. Как си със здравето? Видиш ме как. Жълт като кереми да вървода. Абе, какви бяха тия хора долу и в коридора, и на улицата? Просители за служба, кандидати за държавната трапеза. Те разваляте вие в България да я. Пращай ги да работят. Елата им кажи! Чакат се на улица. Пълнят двора. Трупат се в коридорите на министерството. Мяркат се пред трапезата ми, кога обядвам. Няма мирен залък. То е само мен. Представи си какво е другади. Обаждат се никога неподозирани роднини и роднини на роднините им. Откриват се безчислени приятели, от които за първи път узнавам за някакви, някъде техни услуги на мене или на баща ми, на дяда ми. Препоръки, картички от депутати, които обещавали служба при изборите. Валят по грамади, всеки ден събирам. А сега, откак временно управлявам още 2 министерства, то е ужас. Мързеливи години, Николчо, никой не ще да работи. На, и моя чепкънец. Аз съм се наплашил и в улицата кога вървя. Има един какавитов. Онзи ден ме среща на Дундуков булевар с един рояк деца. Разпискаха се, задърпаха ми полите. Той, баща им ги учеше и насъскваше така. Изгубиха се от нас, дядо Станчо, старите добродетели. Освободихме се, но се и разпасахме. Бягаме от работа. Работят и богатеят у нас сами чужденците, а ние ставаме службаши, докато стигнем да ни станем слуги. По цял ден такива са ми гостите, все службогонци. А ти си, може би, първият, който идва в къщата ми не с тая цел. Сакън, аз дойдох само за любов. И благодаря ти. А как се поменувате в Харман ли? Ами идвай, гледаме се нивиците и зята, храним бубици, търговийка, ами сбираме два накрая. Ама остаряхме, Николчо. Ела како доне. Бе, какво ти неха за гракър ние жили в стая? Ми не знаете ли? Защо съм майка на министър? Дядо Станчо, извини да прегледам тези писма. Станчо, не слизаха ми уния, а забравя да те питам за децата. Как са? Добре са, како доне. Добре са. Ето. Най-големият Тодор е офицер. Браво! Стефанчо е Мирови. Тази служба много браво. А Кръстю... тъй е Кръстю. Енчо, тази година свърши за найчийското училище. Ами Николчо? Нали той беше пет? Николчо е даскал. Ама какъв даскал е? Се бягаше от школото и бесеше кутки. И оставяше котка в махала. Димо е писал при началника в Сливен.
Ма така лошо пише, както не, че когато му чета писмата си, турен краката в студена вода. На Аврамча го изработихме в Богословското училище, ще го правим владика. Има глас херувимски, като писне 100 зорни заглушава. Много хубаво. Вие сте от попски род. Та иначе, че си попа Аврама го кръстихме. Ма какъв поп ще бъде, не знам. Дойде си на вакансията, цял Гарибалди. Пие подимите православни скотове. Скъса на майка си. Ще убият. Кръсто, всички ще ни бъде в пътното. Хубави. Така, Павли е телеграфист. Браво, и той на работа. Имаш си помощници. Бърго обряд. Аз не още не зная. Скобелче е 9 и е в 4-то отделение. Умът му реше като браснач. Скобелче, след Скобелче, Марийка, Марийчето и Кунка. Вечки, още коризи ходят и капат из барите като пътарочи. Имате и моми. Само двички, ама са като курковички. Кунка е голяма муравечка, бе. Каквато дърпа намери, кукла си прави. Честит баща. Закачили глава, че съм в клуб да ни участваш. А Сенчо е като леши титълци. То се е да спори го Станчо. Абе, Господ, кога дава детете държи и сенс. Крумчо, Още ли има дядо Станчо? Чакай. Сега захващам царегната. Крумче иде още едно. Сака. Ама ако не знаем още капитан ли ще бъде или госпожица. Какво се смеете? Ние там в провинцията друга няма, работа си няма. Ами с това се залисваме. По улиците вървиш и деца от камънето повече. Никола, тя се злисва и забрави. Един господин дал това. Шорът! Този господин ми е задрънкал за служба и нямам изпада. Какъв е той? Един халусник и разведмах. Представи ми се по едно време за поборник, за ополченец, но документите му казаха лъжливи. Той е бил само пожарникар в Букове през Турската война, но в ума му се второпил, че е проливал кръв за България и навред тръби, че отечеството не го възнаградявало за заслуги. Преди един месец дойде в министерство, извади револвер да се убие пред мен. Дето каже, ще мра от глад, по-добре да умра от куршум и честно. Дадох му 5 лева и той забравя. Кой е той? Някой си. Страхил Божидарович Воздугански. Страшни имена. Сега пак иде. Пращай ги да работят, бе. Смея ли, дядо Станчо? Само един път казах на един терзия това и той извади револвер. Да се уби. Не, насочвам право в къде. Окайвам те, Никола. Аз до вечера ще си тръгвам. Само една думичка, Никола. Ще позна още в София, Станчо. Теглива към нас, макар като добре. Тук ми е чуждо. Нали го рекли? Където се обучил, оттам се научил. Дохожда ли наша Поликсена? Тя е тук. Тук ли? Не е дохождала. Тук иде да я моли да я направят учителка. Ама каква учителка ще бъде? Ще плаша само децата. Тя по-добре да се ожени, остана стара мома. Че кой ще я вземе? Никой няма да я вземе да е. Хем дърта, хем гола, хем грозна. Окей. Не да накрив. Едното око черно, другото сиво. Ой, кривока. Път зла, усовница цялата. Аз вика, Никола, да я оженим докато си министъра. Както е описах, кой ще се полукини за твоята родина? Моя път и твоя.
Да дай някому една служба сестра, той ще я вземе. Тя ли е крива, че е кривоука, бе? Какво се смеете? Сега нали така стават работи? Главният секретар Луку така изпожени и 6 си сестри. Направи мъжните им чиновници. Аничка! А ти познаваш дядо си Станчо? Добре дошъл, дядо Станчо! Вие сте все млад. Пък да не кажеш, че съм стара, аз няма да те подарам. Ама и вика, аз си ги износия, да те забри човек да не урочасаш. Помните, когато беше и такова черепче още, изпеше с куклите си. Ще се видим пак, дядо Станчо. Тата, не забравяй какво ми обеща за господин Хоров. Най-добре ще го препоръчвам на твоето великодушие. Той ще дойде. Добре. Само един царски син е достоен за такова момиче. Бог да те поживи, дядо Станчо, благодаря ти. Извини. Ако подириха няколко души в коридора. Никола днес не е здрав. Той много работа има, а не го оставя да се отдъхне. Цяло наказание, Станчо! Имам 10 или 11 сина, не знам. И като си идам от това, клетва ще им дам. Министър никой да не става. Заповядайте, госпожо. Аз пак ви възпитая. Госпожица Аничка, тук ли? Нека заповядайте, седнете. Тия лоша, Госпожа Тързийска. Приятелка Авичкина от училище. Господин Станчо Квасников, наш книг. Син ми е много лесен сега. Подиробете по-свободно. Та... Мъж ви е без служба пак? О, да, госпожо, знаете нашето плачевно положение. не се види плачевно положението по време. Но кой знае, че не се на животвън? И аз ще помоля Никола, ще свършим, не се грижи. Не плачете, госпожо. Когато ви да млада жена да плаче, мен ми дохождат слънце на гърлото. Тогава нищо не може да я откаже. Скокнах самичка и дойдох да потрогвам. Господин министър, нямам чест да познавам. Ама го знам за като великодушен. Много нещастен, като нас. Аз имам и картички от други приятели депутати. Аз съм уверен, че тая демонка ще намери служба на мъжа си. Мъж с хубава жена не оставят на пътя. Вие имахте и сестра, де е? Госпожа Домозова. Тя е учителка. Трън. И я, че дава ли законът воля такова име в училище? Домозова. То не съм. Аз познавах една от Харманли, ама с такова едно чудато име има да те досраме чак без гащене. Еля прекръсна се остана само гащева. И общината я накара. Нека е сега господин Домозов. Господин Домозов, той е учител. Добрич. Той в Добрич, тя в Трън на двата края. Че виждат ли се понякога? Пишат се сам. Ударили го на кярове. Как могат да е? Част моята баба от вратата навън и напускам само. Дето си вика, без нея не може и един ден. Вие голямо недоверие имате ужините, господине. Не им вярвам аз право да си кажа. Жена и кокошка си догнемат. Тъй, ама има и друга дума. Ако ти е драга, не я пущай през прага. Да, ама това било едно време. Как едно време? Едно време, когато жените са били рубини. А сега е светът е друго. Сега жените са свободни чинаници. Прощавайте ме, господин Домозов, трябва да бъде муклив.
Защо? Защото виждам, че по вас кокошката пее. Стига са белите. Аз не бих пуснал моята волка да ми търси служба. Пребил бих ми. Много сте ревни, господин. От кофар жената, от кофар. Така. Ще задат ли мъжете? Да. Няма да я задат, коя са изяли, ама знаеш колко са. Станчо, сега е друг света. А ние си харесваме все старото време. Аз ще си ходя. Ще дойда след обед, тъкмо господин министъра да видя и Аничка ще види. С Богом, госпожо. С Богом. С Богом, господин Квасников. Благодарайте ли пред господин министър за нас? Добре, госпожо. Ето. Аз ще изправя. Аз че не ми се песен, гледах в нейна милост. Кой се рече какато набивало окото се в просото. Това хем пари, хем гаделичка гърдото, хем слъга душа. И този цвят душегробски хлеба. Да купя ръката на булката е едно шише, калищенска по... Влезте. Имам чест да се представя. Вие не сте ли жечове на Дмитра Буха на момчето? Да. Знала се с баща ми. Това без церемония. Много си порасъл, бе. И ръка не подаде. Баща ти държи ли още чефрика? Държи го. Не кани и да седне. А как е чефрика? Аз не съм ходил в Бургаса и да правя от Швейцарията, господин министр. Той не си да за министър. Там какво учихте? Чудно. Тя ми каза, че му е говорил. Както мисля да знаете, завършил съм земеделческото училище в Лозан. Това е добро. Добре, че ми е докато. Аз мразя от карта. Големи са ми жертвили от спалката. Но не направя. Седете. Благодаря. Там ефтино ли е? Доста ефтин живот. Жената станаха ли тая година? Съм обърнал внимание. Швейцарията е повече планинска страна, както знаете, господин министр. Знам. Там говедата черно шарени ли са? Не, там са ли лазошарени. Сега ще отидете при баща си на чифлика да помагате. Радвам се. Аз лично Уважавам вие младежи, които бягат от чиновничество. Без кюра висъкът, служба ще иска да става. Те не. Аз лично мисля... Знам. И вие мислите като ми. Затова ви почитам и уважавам. Има ли някакви, които търпи иска да бъдат на народния гръб? И кой ще работи тогава? Кой ще поддържа държавата? Поздравейте баща си. Аз по-късно ще го заобиколя него. Сега имам намерение да остана тук в София. Ще останете тук? Тъй мисля. Това, което казахте, е вярно. Аз обаче не усещам призвание към това поприще и желая да остана тук в София, като един културен център, ви разбирате. Че има ли тук нещо по земеделието? Как по земеделие? И земеделческа работа. Как се втарява? Не! Някоя служба, разумява се. Нещо по-съответствено с природата. Тя ми казаше, че му е говорил. И той иска служба и не взима за министър. Чакай да изписам аз този лоб, чаком. Каква служба желаете, господин Борянски? Как? Сбърках нещо. Каква служба искате да ви дадем? Има сега една служба, началник на вероизповедният отдел в управляваното от вас сега Министерство на външните работи. Има. Харесва ли се? Добре. Колкото за сега, духовната част. Това не означава нищо. Чакай.
че вие с духовниците ще се разправите. Духовно ли сте се учили? Вие сте разположени за шеговийство, господин министр. Също, че бил дебелак. Вярно е. Не може. На тая духовна служба духовен челяк ще тури. Духовен челяк? Ей, но това не е необходимо според мен. Необходимо е, необходимо е. Ти иска и друга служба. Направи министър този график. Чух, че има една друга длъжност. Директор на държавната печатница. Аз бих я приел. Че вие отгледате от печатарство? Нужно ли е това? На държавната печатница държавен печат. Аз така разбирам неща. На берберницата берберен. На духовниците духовни. Или вие инак мислите? То се е едно. Аз да искам да стана фелдфебел. Господин министр, кажете ми да или не. Стига сте се подигравали с мен. Шечо, я ти иди при баща си на чифлик. Слушай моите съвети. Дръжте си съветите за вас. Ама мъж ти казвам, при момче. Иди на чифлик. Пъхвани радо. Да покажи на простите селени как трябва да се уреди новата наука земята. Ви говорите безобразия. Ти се вземе ли се? Не викайте бухомуле. Вестник! Бухал! Чакалино! Баща ти е бухал! Тъй ли си говори на стар човек? Хай бъде! Марш тук! Сега аз съм господарен тук! Добра! И аз станах един път в живота си големи. Що не трябваш? Ама то да е толкова хлебан, сякаш играеше ръченица в главата ми. И си ми казваше, не му казвай кой си, не му казвай, стани министър. Кого дириш? Дирим госпожицата. Ти кой си? Веселоя, бях на батерийния командир Кайтан Шиков. Днес на болника. Ти ли си това, дето ми казаха, че си искал служба разсилен? Ами ти си урачка, момче. Що не отидеш да вариш нивите на баща си? Не може, Масил. Хубава работа. Ами ако всички селени станат разсилни и министри, тогава ние гражданите ще умрем от глад. Тъй рядом? Верно зело. Как те ви? Илия Петрунов, пионер от двете батерии от 4-ти Дарунски артилерийски на Негово Величество, княз Александър I Пол. Било вече друго. И това ще когато той за съвпъл за служба. Работа му тежи. Кой го знае? Може в душата си да иска някога и министър да стане. Аз да отида да ударя един правда баба. Пак ще се видим с Никола след това. Какво има, Илия? Слушата ми съдържа, ще ви предам на вас това писмо. Ти обичаш ли Стоян? Не смея да кажа. Аз знам. И тя те обича. Тъй вярно. Искал си служба разсилен. Тъй вярно си каптан. Тази служба ще ти бъде сестрата на Стоян. Ти само да я обичаш. Тя е добра мома. Слушам. Ето две сърца щастливи, които никакво съмнение не мъчи. За тях бъдещето е открито. Животът е прост и лесен. Капитанът строг ли е? Добре. Госпожата? И тя е баба. Лъжеш, побиваше тя. Само веднъж. Абе, сумихме побрение и пеще малко от банята. Какво има да ми пише госпожа Шилкова? Преди 2 часа бях при нея. Плика други плик. Чили? Господин Хоров, прави ми любовно признание. Госпожата заръча да я върна плика на списъл. И ще почакам с улицата.
Сега най-напред на Стоянка ще купя едни боти с ластици. Па да и се радва. Па и рокля. Я с окмания неща. А тати, как ли ще се очуди, като ме види с оная силнишката униформа, с лъскавите копчета, която капитанът ми даде. Но! Когато стана писар в Министерството, ми се домъкне някой ден в канцеларията с адраната си шапка и цървули. Не! Аз трябва да му кажа да не ме посрамява! После ще стана... Какво да стана? Секретар. Не! По-искам да стана околийски началник с лъскава сабля и екселбанти. Значи, тогава ще ми дойде на гости и ще рече: ти ли си, бре, Имичо? Па и пенсийка ще взима. И компремиочата, че ще я купя. Спява по-калева дръжка. Ама да се пази да не го щупи, че ще я помогна. И възиде в петък на пазар. Уния нашенки има да ревнуват. Какви хубави цветя. Дали да не взема едно за Стоянка? Илия, как кажи? Тебе! Известна бъд, господари ще се сърди. Я мирно, дръгом, мъж! Тук, Юре! Решили да става граждани. Айде, гледа да пръскаш оставя за тима глава. Приличите като нас свиня свине. Айде, гледа. Поетическа душа. Говори ми за Алпите, дето би искал с мене да се изкачи до небесните висоти. За блаженство, за светло бъдеще, огряно в очите на любовта. Има и стихове. Любов. Аз първи път изпитвам това чувство в такъв вид. Не. Страх ме да го вярвам. Той е симпатия само. Страх ме, че ще ме намери много пребледняла. Селя е един час при мен. Бъбри ужасно. А пък мене ми се не слуша. Илия, господин Хоров трябва да дойде всеки момент. Покани го да влезе тук и да почака. Слушам. Какво е това? Оная млада госпожа пак дойде. Госпожа Тързийска, покани я да влезе при мен. Кога не съм видяла Еленка? Тя от 4-ти клас се ожени. Пак тъй хубавичка. Добре, че иде да ме отърве от поликсениното тартоене.
Дали ще ме познае Аничка? Аз съм малко надебелява. Но очите ми хубави, горят. И други са ми казвали това. А усмивката прелест. Големците не отказват на такива очи и на такава усмивка. Ах, Боже, аз съм за министър. Но водя такъв влак. 3 пъти му изработвам служба и 3 пъти я губи с глупостта си. А сега, господин Балтов, как? Дали да ми се посълзя? Тъй правя вет. О, господин министър, аз съм много нещастна. Успокойте се, госпожо. Какво желаете? Аз ще ви помогна. О, господин министър, аз съм ви много благодарна. О, аз ще съм ви вечно, ама вечно признателна. И се му държа ръката. И той не дърпа. И очите му светят. Такива хубавки госпожи трябва да цъфтят в столицата ни. О, вие много смеете, господин министър. Ръцете ми се стиснат. Неговата пара и гори, като огън. Аз се зависа и се забавя. Давай. Кинята ме посрещна най-добре. И каза, че столицата поръчала да почакаме тук. Какво значи това? Сега вече Балтов трябва да ми даде служба. Сега имам най-голяма нужда да служа на миналото отечество. Поезия цял живот. Не знам 9 езика. Способен съм на всяко нещо. Имам да въртя цялото царство, да умирам от глад. Всичко захващах и на всичко фиаско. Ставах вестникар. Спрях вестника на втория. И какво спечели? 7 абонамента. И литература захващах. Литературата е средството да умреш бавно от гладна смърт. И аз умирам от яд, като знам, че в България има хиляди служби, а за мен служба няма. Но аз няма да умра. Какво? Да ида да работя с моето образование и таланти? Служба ми дай, господин Балтов. 3 министерства имаш в ръката си. Служба ми дай или смърт. Дай ми учител, дай ми полицията. Всичко приемам. Дай ми в крайни случай инженерство, дипломатически агент, началник на пожарната команда. Няма. Тогава има главни редактор на държавни вестник. Аз съм се борил и заслужил за този народ. Каква лъскава женица. Автоспюс. Нямам, поне жената ми отрешава душата. И да ми поспата. Дарих телеграф, че утре пристигам. Сега бабата ще прочете. Разгледах ли Софията и ката работа, бе? Палати, градини, файтони, върхоляк, гърмеш, стиснаха миши. Една стиха. Там ми хареса. Тук на всяка стъпка развързва и кисията. На бабата от Кефривага не купих. Искат 7 лева. И това прави наши пари. 42 гроша. И се стаща ти бе обучна на децата. Бабата нека си пие армиевата чудова. Ме му оправя стомака
Кой сте, Ваша милост? Много сте любопитни, господин. За служба идете. Господин Балтова ли чакате? Да. И защо го дирите? Каквото има да се приказваме, с него ще се приказваме, господин Лев. И какъв е строг додяваме този човек тук. Той ще се забави. Кой бяхте да му кажа? Щом толкова горещо желаете, аз съм Страхил Божидарович Буздоганцев. Това е с револвера. За кого ме гледаш? Трябва да е от провинцията Ляво. Господине, вие приличате на сълски чурбаджи. А чурбаджиите се хранят от потта на народа. Ето защо не ги обичат. Бе, какво ме гледаш, аз не обичам чурбаджийски погледи? Трябва да се вика полиция, за да може Може да изпади и да гърми. Не, аз гледам и това. Любопитствате. Този медал ми е за един пожар в Букурещ. Ето го запалихте. Не, аз го гасех бях. Тогава служих в пожарната команда. Срамотата как ще се прави. Душата за стария човек. И вестниците писаха. Тогава се хвърли след пламъците и взех обятията си една премряла прекрасна клетка. В оная минута забравих омразата си към аристократията. Кои бяха? Квасников от Хармани. Щом сте от провинцията, значи не сте чели интересната брошура. Преследваната добродетел и потъпканите таланти в края на 19 век или фатализъм. Нашия съчинител Лев. Дай един лев и не готи гнева на лъва в гърдите ми. Къде да остане Никола Събичек с договори? Вие правите чест не на мене, а на себе си. Две луки месо с зързавата бараба. Ох, избори ги душицата. Ще дойде ли скоро, господин министър, аз да се взема препоръчителните писма и твърди? Ох, отиде ми лече. Отисте ти този цъпни дранда. Аз да взема да се отчестювам. Че кой знае още кого може да се решна тук. Ама да свършат мне оная работа. Той ще се разсърди, знам. Ма защо? Трудеците се гневи. Когато Гринковски мина през Хармани и каза: Квасник, дай да моите 20 чипта църбули от Бюкяна. Когато България се отсклони, Каймаканин ще дойдеш. Каймаканин. Станиш Квасников. Ако да не плата, дължи и рай на княгиня Байяка. Станчо Квасников. А кой даде дървото да се направи черешовото топче? Станчо Квасников. Веднъж даже скрих един бутон в бобзелницата. Бойко Горилев, Бойчо Огнянов. Че аз каквито съм жертви, пенсия трябва да ме вършат. Как бъде ще ме убият нещо, Никола? Това да ме визирате децицата. Седем дърва! Аз съм Какарито. Какво искаш да оплаши? Айде види. Ваша благодаря. Портата беше заключена. Обаче стражарът не можа да ме види. Отворено се е службата и като се види. Утре може да я вземе друг. И каква е тази служба толкова бързо? Бърза. Отговори на редактор на държавния вестник. Ти ще се редактор. Че ти можеш да пишеш, ще изтърсиш пак някои пирати и ще ги изгонят. Аз няма да пиша. Аз ще си лежа в затвора. А месечната да я приема жената. Хем ще е редактор, хем няма да пише, хем ще лежи в затвора. Ако да разбера нещо. Ти си се побъркал, бе. Дано е Никола да дойде да се посреща гостите от вратите и от прозорците от всяка една. Сега може да не може да се спусне. Бура, господин Богажев! Прозорца дойде. Господин Кашкавалов, отговаряте човешки, като ви питам. Ти не можеш да почакаш вънка. Не, стой тук не да са дадели един преди. Какъв е да правиш?
момче, иди да помагаш. Иди, ти си урач. Господине, вие сте човек, който мирише на муха. Вие карате това момче да стане врач. Това гледа да се заеде с мен. Не, аз го не карам, баща му го вика. И вие искате той да стане като баща си. Кой иска? Ти какво си? Свършили сме третия отделение. Трети отделение, значи с наука, а го карат да работи земята. Долният труд е за наукия народ. Тъй ли, господине? Ами кой знае, ние седмица работим по нас. И вие желаете той да остане на село, да остане селски камик? Кой желая? Никой не желая. Киселка, турчин на Рамазан. Това ще стане разбиране. Това момче сега ще стане разсилен. Утре може писар да стане, кой знае, може и министър да стане. Ако остане на село, ще остане един селски камик. Тъй ли, господин? Човек при учение трябва да работи. Кой бяхте ли? Подобрено ли съществуването ми? Спрятали да се запознаем. Значи само вие си не се прасявате с нея, тъй ли? Гледате се заеде с мен. Кой аз? Чето ли книжката? Още, щом си идва от дома, първо ние ще взема да прочета. Чети там за страшния пожар. Дето го гасихте обукалиш. Не бе! За другия, големия, социалния пожар, който ще бъде поеди всичко по пътя си. Ти, момче, ще гледай службата. Тъй ли, господин? Ти, момче, си гледай службата. Баща ти и брат ти там, нека да си урат нивите. Тъй ли, господине? Там нивите да си ги урат баща ти и брат. Вижте, накрая помага да се звон като на световно. Брат ми, ще. Он влезе в страта. Баща ти здрав ли? Здрав е, кой да уред нивите, пожалуйста? Он става контролиран. Не вярвам. Аз заващам да уважавам тези. Молим, помолете господин министър, господин Кашкавал. Какъв Кашкавал, бе, дивак? Това пък мина през прозореца. Наистина ли? Да стане редактор. Не, отговорен редактор на държавни вестник. Нещастни, тебе са те излъгали на държавни вестници, не полага да отговори редактора само. Ама такъв става! И какъв става? Те си не попеха. Вие да не питате роднина на господин министър. Роднина му съм момче. Значи и вие ще го помолите. Аз съм колежи привърженик на правителството. Не знаете, да малко учи. Господин Боздагански, аз ми харесах от кога още. Има една служба, началник на митницата в Хармони. Не, съкъм, не дейте в Хармони, опасно е. Там турци, разбойници по границата, колят, убиват може. Аз бегах. Тук има още една. Тя също е в провинцията. Началник на филоксерата в Видин. Ма там идете, бе. Хем ще ходите в филоксерата, хем ще едете чер. Хайдер. Вие фамилиарен ли сте? Разведен. Да. Няма да се жени? Желая го, но какво ще храним? Я чакай да му подходя наша коллекция. Аз ми харесвам от тогава, още до тогава, господин Боздагански. Ще ви уреда и служба, и булка ще ви намеря. Имам една моя роднина Поликсена и тя се вика малко разведена. Що ми е моя роднина, значи тя е роднина и на господин министъра. Как са на моите плотнички. Сега е роднина. Тук е. Ще става учител. Как е така да бъдем млада? Не мога да кажа, че е много млада, но и тъй вашите години няма още. Ма тъй. Аз за красота. Че
защото е много красива, да заобикаля чапче. Много грозна. Мога да кажа, че е грозна, но па не е и райна княгиня. Ама много по-умна, ме казвам ти, жена не е Елмаз. Съсанула предполагането. А дека си? Тук е... Бях се видях си става това. Прекрасна, прекрасна. Прекрасна? Дали черво? Да, с черното около тази. Ското само да си не може да ги харесва. Ама тя да се вдара да е по-млада. Аз казах ли ти, че е бабичка? Сега имам един друг въпрос. Тя дали ще ме... Подписвам ти! Ма ти си цял канибал! Суха благодарност, гърно не храни. Аз те давам служба. Жена, преднина, честит живот. А ти какво? Слушай си. Всеки месец по една кутия хубав видински чен хайдер за кума. С това да се Как ще ми представите? Още сега. Тя е тук. Ето я. Чакайте, приходите малко, че е много сръблива, бе. Ама черния хайдер не забравяйте. Тото е гопово, той е готово. Това е ръкава. Не съм го шмял, той ми определи с карибалци. Отидо ти! Ама, само едно нещо не въжи. Млада е, хубаво е. Ама тъй лесно да дават една родина на министър за жена, трябва да има някаква скрита красота. Ама, нарезано макар е това да се разбира. Ей, целият трепеле, бе! Терзийска. Щастлив съм. Щастлив съм да споря. Аз съм много нещастна. Но вижте, как щастлива ги сте моя вече. В Пловдив климата те роди. Аз Пловдив климата те лош. Идете да плачете, когато не са погледни между хубави полицейки. мене ме викат Елен. Еленка. Аз съм ви вечно благодарна. Значи работа е свършена. Ма щом не продума господин Квасников, аз веднага приех. Предлагам ви тържествено. Аз съм във възторг. Сладко пиленци. Ти някой ще види. Ама нека види цели след нещо, моя мечтина. Някой ще види, господин, някой ще види. Ама имаше тук не е мястото, аз се горя от нетърпение. Били ли сте във Видин? Не съм била във Видин. Там климата ти е хубав, Друмева река. Има малко. Помайно се си. Ние във Видин. Във Видин, Аз искам в София, не искам в Маджия. София пътя сега да прави шум. Да бегаме от тук. Обещах ми господин Гласников, чият хайдер ръкава, разбира се. Вие ли ще бъдете във Видин? Това не изяснение. Че, мисля, че съм във... Що говорите тъй? Госпожата, нали ли сте жени? Ама аз съм разведен вече 7 месеци. Ти не знаеш? 7 месеца? А ти кога? Аз! Вие се подиграхте с мен, господин министър? Ма ласкайте, госпожа, аз все още не съм министър за преди. Искрено съжалявам. Да ви се представя Доздоганци. Боже! Защо се смееше? Радваш се, че ще те оженя,
Тя се съгласи. Черпи! Само да не е много хубаво. Кой ти каза, че е много хубаво? Хубава е неща. Тя не ме е виждала още. Видял да ти дава да днеска в коридора, аз така и да свапи, защото тя се хвърли на шията и ми вика: Мишишката ще го взема, той ми е къснете. Ете! Господин министърът Киде, моля ми излезте в Андреево. Ох, елате си, дядове, елате си! Кой пусна тук негова милост? Сам дойде от тук. Из конзолеца? Славни господин министр! Викни стража! Нека дойде полиция! С то и мъжец! Или службата, или това сърце жални кръволодни ще изтъкне лъжите му се! Вие как се освободите да влезете през прозореца? Не аз! А 7 гърла! Казах ви, идете на фабрика. Вместо тия думи, вземете един голям нож и върнете право с ръцете. Той не останал да работа, Слезте се! Задължавам се да пие! Безплатно църквата света пиешка! и Воздугански. Воздугански! Ужас! Кой ги пуща? Мене ме нямаше. Стоян го пуснал от Богдански по заповед на столицата. Какви са тия неща? Препоръки, пак. Вечно препоръки. Не отказвайте, драги господин Балшев, защото това лице е верен наш човек. Наш човек. Това му е всичкото достоинство. И защото е наш. Аз трябва да му дам службата на други един съвестен чиновник, който не е наш човек, но е човек. От подпредседателя на камерата. Ходатайства за Воздугански. Сигурно Воздугански и не му е посочил револвера си. Мене ме просто душат разбрат на интересите на службата, на държавата, на страната, а страшното социално зло. Но кой мисли за това? Всяка партия си има своите хиляди гладници, хиляди наши, които е длъжна да нареди на държавната трапеза, като дойде на власт. А хиляди други, изпъдени от служба, тръпнат в очакване на нови политически промени, за да се докопат до коката. Всяка партия си има войска, паразити, непотребни на обществото, които могат да живеят само на народния гръб. Тая сгана расте, увеличава се всеки ден и час. Така е било до сега. Така ще бъде и занапред. Ужасно, възмутително! Никола! Брате! Аничка, едно съобщение има да го предам за твоя протежи. Хората. Той е имал годиница в Швейцария, която заряза. Как? Само той му липсваше на молитва. Бей, чакай, не ходя да ти разправя каква история имах. Ето отбол. Днес получих това писмо от французския дипломатически агент. То ни предава рекламацията на някоя си Роза Аделина, бедна девойка, дъщеря на казайката му в Лозана. Тя го види сега.
Къде да ги вземе дявола днешните наши младежи? Тук развали светът, бе. Това не е нищо. Ами на Михаля Дърдолова, адвоката на Харманли, като му дойде булката от Европата и като завари другата му булка. Тук, да видиш, ти тогава, че не си. Ами какво стана после? Френкинята побегна, българката го напусна, ама му остана име. Какво име? Михал двете булки. Той се не намира. Оставете това сега. Аз не го викам. Годините има в Швейцария, а мене пише любовно писмо. Ах, Боже, в какви нечисти ръце щях да хвърля сърцето си. Каква каша забърка ти, дядо Станчо? Какво митарство имах аз днеска, Никола? Има да разправям на бабата, ами тя и презумни именава колко страшно нещо е да бъдеш министър. Но тя не го на шега. Господин министре, като страшна подир към портата, нахуха още много хора. Не можах да ги спра. Роб ли си тебе, Джана? От Хоров иска да го приема. Разбрал грешката си, проси извинение. Аз да взема да се скрия това. Не. Няма нужда, защото не ще го приема. Какво е, Никола? Чорт! От един безделник, комуто многократно съм отказвал служба. Пише ми, че той е отказан човек и ако не го назнача чиновник до утре вечер, ще да убие себе си и мен. Аз такива заплашвания получавам вече няколко. Не ставам министър. Аз ще да станах и толкова страхове брах. Аз да се вървя. Вече, че наближава часът за железницата. Хайде, тогава му си много здраве на булката и децата, Станчо. Благодаря, както се. Ще видим пак, дядо Станчо. Благодаря ти много, дядо Станчо, дай ръка. Толкова много гости днес, ти беше единственият, който не дойде в къщата ми за служба. Да, аз дойдох за любов. Благодаря ти. Имаш ли момче? Дай ми. Имам дома. Изпрати го. Ще си го кача на стената. Да се спомням винаги, че ти беше единственият човек, който направи изключение и дойде в къщата ми безкорисно. Няма защо. Николчо щях да забравя. Една думица, а? Кажи. Я вземи една бележица. Какво? Абе, работица за нашата Инча, бе. Има сега място в почтенската станция в Харманли. Че там има ли работа като за него? Има с сортировче. Ти ли, дядо Станчо? За какво си го учил? Ами иска лека работица детето. Ама учил си го за наечия, го правиш пощачи. Ние ще оправим сега по България да назначи бъде. Хайде. Станчо е наш. Как да ти откажа? Чакай, Пенчо го не пиши Квасников, пиши го Дворянски. Дворянски? От де до де? Сменил си името да изглежда по-благороден, сега да го народа. На Ивана Красната синът се написал пък Белорловски, като руски генерал. Отказал съм търговското име на баща си, Крастата. Писа. Още едно, Николчо. Още ли? Ами аз мисля, че идваш само да видиш София. Запиши. Чуждите се с чужди, а нам не отказвай. За кого искаш служба още? За наш кръсто, че е празен. И нали кръсто е кондурджия? Дядо Станчо, къде останаха твоите принципи? Покачи ги на пероната. Не ще кондурджия иска кондуктор. Той няма нужда да подготовка. О, има. От естеството все още обича железницата. Щом чуе свирката и притка на вълка да свърши. Кръсто е и учен. Свършил е 3-ти клас. Добре, по-добре тогава основен учен. Не! Не ще да. Мразя даска.
На черква не ходят, на стар човек чест не правят. Исуса Христа не припознават. Не вярвам. Направи го кондуктор. Но той няма ценз. Ценз? Какво е това ценз? Няма условията, които се изискват от държавата за заемането на такава държавна служба. Ценз ли няма? А когато докара за изборите 500 души от селата с гайда да спечелихме избори, от това по-големи условия какви? Хайде тогава пристиг. Тая служба по-отговаря на давната. Какво да те правя, дядо Станчо, днешният ти помен беше доста красноречив. Николчо, свърши. Свърших и рекох амин. Не, амин още. Както не. Помниш ли Иван Крушен? Помня го. Бог да го прости. Има син Чомно. Сетен сиромах с деца, гладуват, да ти разкаже тежкия им живот, ще да се заплатиш каквото си милостива. Николчо, я го направи стражар в Хармали. Има място, а той е и от Мария. Какъв занаят? Ти окей. Ми да си гледа другерство. Вредов му се не ме отказва. От тебе за свои разбирам. Сега за чужди. Не е съвсем чуждо. Зълбата на неговия дядо е била старина на лелята на бабата. На едно слънце са се пели. Бе, от нашите, бе. Какво се смейте? Ако не щеш, аз ще остана тук, а ти иди в Хармали да ги гледаш и да им береш милостите. Никола, и аз моля, щом на Чона Бог ми направи чака. Хайде и то да бъде. Сега бари ще се прибера дворче от това е сън. Иначе нямаше да си види парите. Нашият депутат, когато ходи да въпроси за някой тому, прави условия. Първите 6 месечини мои. Останалите твои. Кришна направи. Хайде! И Чоно Дюлгеринът стана чиновник. Я да видим кой го стана сега. Още му се виж. До сега Никола ми кой с побед. Хайде, само това. Николачко, завчера у нас умря Туркан. Какъв бе това? Началник на митницата в Хармали. Сега мястото му остая празно. Не се боя. 100 души чакат за това място. И аз се запиши. Как? Пак? Не се връщите. Дойдоха ли дреките и да ти седенки. Дядо Станчо, ти цяло Харман не искаш да назнача. Не! Само едно го последни. Това е цял разврат. И ми пращай портрета си. Дай убица да Николаке. Дядо Станчо, ти ме съвсем разочарован. Ангелче. Ох, и аз моля Никола, за мойката. Хайде, значи го. Кого? Той способен ли е за тая служба? Младения се не е бе. Цял живот с пари и крал. А през турско време е бил капзамален 3 години и все чисти сметки е давал. И не е да кажеш някой е го обрал до фалапета да разпилее царските пари по комари и шантани. И аз моля, тате, назначи го. И се надявам, че този път няма да се посрамя, макар и да се не познавам в протежение. Ах, и троица медалите! Седни. Кого? Пиши. Кого да пише? Станчо, класник. Господин министре, на двора още много хора и пред портата, и на улицата чак. Ужас! Потоп! Наводнение! Вървете, работете, бе! Само служби ли търсите? Не ви е срам! Разврат! Тия хора там! Ало, да.
Кой там? Министър Балтов. Да. Съгласен. Ръкоплещен? А, не. Поне аз няма за какво да съжалявам. Да. Поздравявам себе си. С Богом. Слава Тебе, Господи. Повикай всичките да влязат тук. Дойди! Всичките влизайте тук, дойди! Дами и господа, имам да ви съобщя една добра новина. Отървахте се от мен, но и аз от вас. Министерството падна! Към Народно читалище Христо Ботев, 1892, на град Белене, област Плевен, които ще се изявят със службогонци от Иван Вазов. Постановка, режисьор Митко Луков. Желая ви приятни минути и ви моля, изключете си мобилните телефони.